Искам да поговоря за една тема, която повечето спортисти си премълчават, а именно моя стероиден цикъл 7 седмици преди първото професионално състезание. Просто искам да ви покажа реалността зад кулисите и моят текущ цикъл в момента е като база прием тестостерон, енантат, 500 мг мастерон, пропилнат, 500 мг отново тремболон, ацетат, който не препоръчвам, ако имате висок пролактин или влияе на съня ви, като орален медикамент, анавар 50 мг. Фатбърнерите, които броям също, в момента са юхимбин 15 мг сутрин, Т3 с Т4, за да поддържам базовия метаболизъм, щитовидната жлеза 25 микрограма Т3 с 100 микрограма Т4 и клембутерол от 3 до 4 таблетки. Растежен хормон в момента 2 единици сутрин на гладно и 2 единици преди лягане, за да подобрявам дълбоката фаза на съня, общо 4 единици. Всичко това нещо съм го съобразил с моя начин на хранене, кардио, тренировки и най-вече също кръвни изследвания. Така че следете се преди да предприемете някакви стъпки.